Здравейте хора, аз съм Сами 2712 и сега ще играя Clash of Clans. Всички армии са ми готови. Мъка, да бест маняка много иска, бе. Пека. Пека. Много иска тос. Айде, нещо интересно, лесно. Нещо интересно и лесно. Не. Не. Аз съм четвърти танхала ми дава 5. Ето е супер лесно. А сега джайанти. И запизи. Easy peasy, very easy. Айде пуснай тя. За всеки случай. Бе. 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 Айде сега пускаме ярче. Работата свършим. Съжалявам, че е толкова шумно. Айде, арчери, унищожете то сканания да се свършва. Ай, гуд. Фона ми бъгъв, фона ми бъгъв, много бъгъв е той. И сега тук до мен е моя приятел Христо Панчев, на който може да му видите канала. Казва се Христо Панчев. Както казах току-що. Ти каза, че може да ме видя така. Казах канала. Сами, че не си го правил. Не, как не. Браво, много е яко, брат. Абонирайте се за мен. После пусне от Сами. Не е вярно, аз съм пусна. И сега, мисля да атаквам още веднъж и да приключвам с този клип. Това е на меч. Ицак, според теб да го нападам ли тос? Това сирене има нещо черно и го глътна. Но. Сами, аз те препоръчвам. То на мен не ми трябва много ресурси, че се запълних всичко с Coin Castle. Да ти кажа по-добре. Ей тос. Виж ги колко е слаб. Добре, започни от мортера. Еми точно така почвам винаги, бе. Чакай. Чакай. Абе, къде го пускай? Не оттам. Да му унищожа стената. Опа, арчерите. Джайантите. Пускаме джайантите после После като унищожат мортера, тогава арчерите. Да, пускай арчерите. Човек, сега иска бих дестарчера за нищо. Ама не ти е добра атаката, само 4 джанта, не е добре. Как те? Аз се правя винаги 4 лобри и карам 4 джанта и 32 арчера. Трябва ти повече джанта. Към колко? Още 2-3. Абе, по-добре 10 там някъде.
обаче без лобри. Ами аз, ако всичките ти... По него взех една звезда. Една звезда е достатъчно. Ама сами, да ти кажа, ако те трени камповете, ако ти са 5 лева, понеже за Танхал 5, нали ти с Танхал 5? Аз съм Танхал 4 на този профил. На този профил на таблета съм Танхал 5. Абе, като Танхал 5, като всичките ти трени кампове са 5 лева, аз си правих 12 джаянда, 20 арчерка и 3 лоубрейка. Гуд. Сато Сарчер ще умре. Б. Две звезди, пак е нещо. Надявам се клипа да ви е харесал. Аз мисля вече приключвам. И така. Оставете, ако ви е харесал, оставете по един лайк и се абонирайте. Чао!